Нямаш много силно хапе да дадеш. Чакай, аз трябва да те фана да те ядосвам. Няма да ядеш там. Няма да ядеш там. Няма. Защо се браш нож? Защо се браш нож? Защо се браш нож? Защо се браш нож? Защо не се правиш нож? Ти са? Не, за мезе ще ме взимаш. За мезе. Ах, как го фанах за малко.